Община Кюстендил започва излъчването на Европейското първенство по футбол на открито. Вечерните двубои от груповата фаза ще бъдат излъчвани всеки петък, събота и неделя. Арена за любителите на футбола ще бъде арката на площад Велбъщ. С нетърпение очакваме да 11 юни идва. И то не заради това, че стартира предизборната кампания, а заради това, че почва Европейското първенство. Така че петък, събота и неделя, надяваме се, въпреки шарената прогноза, все пак късните часове се очаква да няма валежи, така че колегите ни от община Кюстендил имат готовност за пряко излъчване. На трите мача, петък, събота и неделя, надяваме се, както се оговорихме, следващата петък, събота и неделя, отново късните мачове и след това във фазата на елиминациите, всяка вечер, когато има мач от 10 часа. Иначе в груповата фаза петък, събота и неделя. Така че честито на феновете на футбола. Шампионата на Стария континент стартира утре с откриващият първенството двубой между отборите на Италия и Турция, който е с начало 22 часа. Кметът на Кюстендил обяви част от програмата за предстоящият на 25 юни празник на Черешата. В събитието са предвидени няколко концерта, също така и театрална постановка. Още в петък ще бъде първият концерт, като участници в него ще бъдат Свет Радославев, известен с изпълнението си виртуозни на цигулка в едно от най-гледаното шоу на страната ни, и Дара. В събота в обявяването на резултатите ще специален гост ще бъде почетната ни гражданка Олга Борисова, която е юбиляр през тази година. Ще оповестим цялата програма. Разбира се, в събота също има концерт. Договаряме детайли, ще има и така приятни моменти за не много голяма част, но вероятно 60 човека на любители на театралното изкуство. Договаряме една театрална постановка, която ще бъде, така, надявам се, много приятни емоции. Празникът на Черешата се провежда ежегодно в град Кюстендил в края на месец юни. Денят се празнува от 1896 година, когато се провежда първата национална овощарска изложба. Тогава градът получава званието майка на българското овощарство. В двата дни на празника Кюстендил става сцена на концерти на музикални и танцови формации.